уважаеми зрители, винаги силно съм се интересувал от всичко свързано с изтока, източната култура. Така, например, знам, че произхода на думата йога е от санскритския израз за свързвам и означава съюз или единство. В духовен смисъл да се занимаваш с йога означава да свържеш индивидуалното и универсалното съзнание, а практически да можеш да свържеш палеца на левия крак с върха на дясното ухо. Или да можеш с ръка да се почешеш по петата, само че през гърба. Аз винаги съм се възхищавал, разбира се, без да се шегувам, от хората, които практикуват йога, затова за мен е чест, че тази вечер ще мога да ви срещна с един от тях. Той е българин и единственият човек на Балканския полуостров, признат за Махатма в Индия. Представям ви Веселин Лучански. Здравей, добър вечер. Добър вечер. Дай седи. Да. Какво означава, правилно ли го произнасям, Махатма или Махатма? Как е правилно? Махатма. Махатма. Велика душа. Велика душа означава. Маха означава на български голямо. Както махала, ние имаме български тази дума и тук направо бих казал едно мое така изследване. Прабългарите са носили йога в себе си. Това е много интересно, тъй като и в експедицията в Индия открихме много прабългарски следи, които се преплитат в йога. Много от термините в йога ги има в български език, докато в щата Махарашта, където учих йога, трябваше да обясняват какво е това юлар. Два вола в юлара. В български език тази дума съществува. Разбира се. Да. Добре, ти къде живееш сега? Торонто, Канада. Торонто, Канада? Да. Хубаво ли е там? Нормално. Нормално. Добре, какво правиш в България? Защо не си седиш в Торонто, Канада, където си съвсем човешко? Аз съм човек, пътешественик, не мога Защо? да се спира. Обичам да пътувам и не мога да... Дошъл съм да посета българските планини, моето хоби. Кое ти харесва най-много българските планини? Разнообразието, красотата. Може би тук Господ е... Роден съм в Кюстендил. А какво означава това за теб, че националният турнир по йога носи твоето име? Това е индийска традиция. Просто учениците изразяват по някакъв начин своето уважение към учителите си. И тъй като по-голямата част от кадрите, треньорите по йога в България съм ги подготвил в Национална спортна академия. И може би това е една от причините, въпреки че малко е смущаващо преживее да се прави турнир на твое име, но пък ние йогите пък не вярваме, че живота свършва със смъртта. А какво се случва? Прераждания. Моля се, искам да му успокоиш, защото съм много притеснен. Никакво притеснение. Не трябва, нали? Не първа почва всичко. Добре, сега ако искам да стана йога, мога ли да стана? И на 100 години, Слави, мога да станеш йога, тъй като... Значи и затова съм успокоен. Да ми стане спокойно, защото и аз така се бях притеснил. Никакъв проблем, йога не е... Какво е най-важното нещо, което трябва да знам за йога? Най-важно нещо, което трябва да знае за йога, че всеки човек има в себе си изключителни резерви и той трябва да ги разкрие по пътя на тази тренировка. Тоест има резерви в какъв? В емоционален, в духовен, в физически план, в какъв? В физически, духовен, емоционален, интелектуален, във всеки един план. И как помага йога да ги разкриеш тия резерви? Тя е доста богата система. Примерно, физическото тяло се развива чрез асаните, дихателната система, чрез пранаямата, дихателните упражнения. Концентрацията, медитацията са по-горни степени на йога, но има изключително много упражнения, които дават възможност човек да се самотренира. Колко години се занимаваш с йога? Доста, може би повече от 55. Колко? 55-60 някъде. От 55-60 години се занимаваш с йога? Да. Добре, няма да е тайна, като попитам на колко си години, защото аз не знам кога си започнал. Виса, ние йогите не говориме за години, говориме за периоди. До 41 години е детската възраст. От 40... Ти се повече оптимизъм ми носиш днес. Слави, има време да пораснеш. Айде, бе, дай! После. Не, имам предвид детската възраст, кое идва? След това следва младежката, от 40 до 64.
Супер! И после? Еми след това е мъжката до 85. До 85? 75. До 75? Да, от 75 до 90 вече творческата възраст, ти си натрупал потенциал и може... Господин Лучански, вие сте госта, който ме е заразил с най-много оптимизъм през целия ми живот. Не забравяй, че има нагоре още. Това е още по-хубаво. От 90 започва творческото дълголетие. Добре, само, извиняй, не мога да се сдържа и да попитам най-важния въпрос. През цялото време ли е възможно да си... дали ме разбираш, полово активен, така да се каже? Тренирай тантра йога. Тоест, какво означава това? Да развиваш това, за което намекваш. Почвам от утре. От утре почвам, ще ми викат Слави тантрата. От утре. Имаш ти книга, имаш нещо написано или какво нещо да ми подариш? А, какво е такъв този нож? Носиш ми нож ли? Какво е това? Тренировките почват от сега. Каква е тази тренировка? Ще се колим ли? Не. А какво е това? Концентрация. Концентрация? Ще Да. демонстрираш концентрация? Нещо по... Големите индийски йоги ме научиха на много неща. И какво е? Примерно Махариши Дев Мурти, който беше с цирка тук в България, ме научи да лягам на щупени джамове, примерно един камион да мине през теб и такива работи. Но тук камион и как да вкараме в студиото. Примерно този нощ... Не да говориш, ще едно те е научил да ходиш, да береш ягоди в город. Научи ме един камион да мине пред мен, такива работи. А този нощ какво ще правиш с него? Ами ви сега тук. Да? Това е едно меко место. Да, бе, доста меко, това ти е шията. Да. Прави се компресия на въздуха. Сега е твой ред, Слави. След тантрата и тук ще го щупя. Да. На дърво. Аз съм още младеж, така че още съм в детската възраст. Трябва да... Как ги правиш тия неща? Добре. Най-важното, кое е, което научи от йога? Най-важно. Мисля, той има най-различни учители. Примерно от Дев Мурти научих подобни неща. От Джоя Клемадори научих владее на тялото. В Ришикеш, там бех в компанията на един 106 годишен йога, Вишватан. И той, даже имам хубав филм, това, което видях, 106 години той си играе с тялото. Мен ми беше удобно даже да стана до него. Такова развито тяло. Това е в творческа зрелост. Да, там некъде, по-нагоре даже. Какво ще кажеш на хората, които ни гледат в момента? Здрасти. Предвид по отношение на йога, здрасти, знам. Тия, които ни гледат по телевизията, имам предвид нещо да кажеш. Какво? Мога да кажа, че йога дава голям оптимизъм. Тя е една система, която крие страхотни резерви за тренировка и за тонизиране на човешкото тяло. Редица хронически болести могат да бъдат успешно лекувани чрез йога, като дископатии, радикулити, астматични заболявания, така нататък. Болестта на 20 и 21 век, това е хиподинамията. Липса на движение. Много хора дишат повърхностно, затова си разболяват от плеврити и така нататък, защото не са тренирали целите си дробове. Ако упражняват пълно дълбоко дишане, по специална система сега, не е в момента, но то утре, примерно, ще имам открит урок. Къде? На зала Триадица. Аз искам и да покана. Да кажа, аз ще го обявя. Да. Ще бъде хубаво. Поканаме. Да, зала Триадица. Втори национален турнир по йога за Купа Весени Лучански, организиран спортен клуб Скорпион и фундация Йога, съвместно спонсорството на столична община, район Триадица и спорт по почетния патронаж на Светла Иванова, програма и така нататък. Утре от колко часа? 4 юли 2009 година, зала Триадица. Така ли? Да.
Така че... Уважаеми зрители, на гости ни беше един младеж, моя приятел Веселин Лучански.